Знаете ли какви са особеностите на филибилийският характер? Не знаят. Филипини. Не. Нищо не знам. Не мога да ви отговоря на този. Отговор има. Той се намира в тази книга. Тайните на филибилийския характер. Събирани и осмислени в продължение на 50 години от Евгений Тодоров. Истинският пловдивчанин не може да пропусне да си купи тази книга, защото в нея ще открие себе си. Ще си обясни и любовта, и омерзението, с които живее. Ако иска и децата му да обичат Пловдив, трябва да им завещае. Особености на филибилийския характер. Една книга, на която мястото й не е в библиотеката. Тя трябва да стои винаги на нощното ви шкафче. Удали си, ти моменти, удали си, хей.